Колко нагоре? Още? Мага. Хайде, качвай се! Очакват ни велики приключения! Паднем долу, да? Шлюп! Я забави, така не хота ми, пуф! Забави пуф! О, сете! Аз им влизам силно положение! Човек се пореги всичките до един! О, не! Това е много лошо! По-нощ пилцах! О, това му влязах в Валхала сред ник. Това съм така. Ей, някаква кола падна пред тебе! Врум, врум. Лупим чай. Кидите в сак. Кидите в сак. Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техният сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Ева така. Пред. Как? Добре, влизай бе този. Аз не знам как стана това, смисъл ти направи една тежка салта мортала, е така. Ева с мене. Готов ли си за жлюп? Съм как се облякал, като го видите, не става ясно с къс човек си ме трябва. Ти в гаража ли си? Аз влязах вътре. Аз съм вънка. А, преси. Окей, не било за индианци. Вътре ли си? Влизам. Аз как да си купа така каща? Трябва ти пара, майка. Пара не пестин. Не пестин. Че трябва да се кача догоре до апартамента, за да те ексепна. Окей, това ми харесва. Ентер с хора малко из моята каща. Чекай. Динг-донг. Штоинг. Вътре ли си? Ди. Това е моята каща. Ще ти прибия богатито. Ще не мога ти прибия богатито. А, ти си в гаража? Да, не знам как да се бъде. Отиди до асансьора. Къде е асансьора? В ляво. Кое ляво? Е, погледни към вратата. В ляво. Има много врати. Е, погледни към вратата на гаража, има в ляво асансьора. Смисъл, не си индианец, надявам се. 2000 years later. Да бе, аз знаех. Ере бе, пиуцх. Зави ми се свят, докато чакам. И да бе. Ще не мога се бим вкъщи, това ще те пътя. Да. Добре, ела сега тук да ударим по едно вино. Чакай. Абе, ти... Какво гледаш, бе? Трябва да видя на работа. Ма ли голиш? Така, какво правим? Няма. Само гът им кажа, тогава се показват. Айде, на... Айде, винито! Нагани това винио. Штоинг? Червена вина слаште блъх. Само вина ли е? Еми, само това е мое за сега. А не, всъщност тук има и други неща, ако искаш. Айде на здраве! Иху! Чакай, аз се заиграх тук с това. Виж като паше да залета тежко. Не мога ли да си взема бутилката с мен? Добре, какво правим? Че и аз. Нещо ми трепери. Ми трепери ти! Треп. Аз пия празна чаша с вино, нали, няма проблем, обаче, да. Пия ще взема един банан, той помага за срещу пиняци. Помага срещу пиняци. Найс. Тук има ножове, някой ще се използва коли. Аре, какво ще правим тук, аз се понапиха. Ела. Сега, трябва да дойдем и тук. Ой, при мен почна да трепери. Трепни. Ама само трепни. Нищо не се мърдат, пода. Защо имаш две гуми, бе? Какъв прозорец имам на тавана? Бе, какво ще ми се вие свят? Какво става? Ще се изпика в сексията. Не, да не чум. Айде, жлюп, аз съм готов. Това ме бутеш. Батка съм, айде. Малекъв съм, грозен. Ай, аз то съм припукан така, имам някаква тежка сирена. Айде. Виждам, размазано е. И аз. Това е кръстата на всичко. Ей, така не виждам размазан. А, при мене се оправи. Уоу. Добре. Айде да вършим работа. Ай, сто бегам така! Виж ма как бегам! Виж как бегам! Защо бегам така? Какво ще правим? Айде към гаража, майка. Взимаме едно количе, ти избираш кое количе да вземем и отиваме да правим мисии. Нооо!
Чай си хареса да сега на богатите на кефи. А, е това ме кефи. Аре, влизай. Жлюп. Аз се възвам в багажа. Изведнъж вече не съм пиян. И аз, да. Но яко между другото да си пиян и да караш. А в играта, деца, не правиш това в реалния живот. Що става жената, бе? Що става такива неща? Виждай как се трупя са. Да, глад. Аз още съм пиян. Виждам. Жлюп! Така, къде те ме? До моя офис. Това ще правим с камази. Ти не си сложил такова? Е, няма, аз го знам къде е все пак. Това е моя офис. И това тук е Хосе. Опа! Това беше Хосе. Това беше Хосе. А не, виж, това все още е Хосе. Ето, о, дай ми... Дай ми се... Дай ми се ядоса. Добре, това беше Хосе. Исках да пробвам като ли ще оживея. Добре. А, чакай, трябва да направим стоник преди това. Готово. Вече съм в... Айде. Групировката. Дай да влизаме тук сега. Штоинк! Прибих Хосе. Ти го приплезна тежко с помпакос. Айде, майк. Това е моята служителка. Прави кото и каеш, общо взето. Така ли? Да. Провал съм. Айде. Трябва помолиш. Ама айде де. Ще изваря помпакос. Айде бе! Добре, какво? За игра са. Де? За игра са. Край. Добре, харесва ме откъде минаваш. Аз откъде минах, харесва ме. Да, тъй тук в ляло имаме разни штонговици. Къде ще така можеш да удариш едно две уиските? Айде, на здраве! На здраве! За здравето на... На дядо ми, бабена, ти гумена, жлуп! Как преглъща? Това е водковица обаче. Я че е право това. Мръдни бе, що ме буташ? Що ме буташ, бе? Аз защо не мога пия? Омага, аз не мога пия. Да. Добре. Ти се наливай, аз ще пусна една тежка мисия през това време. Чай ще гриду. На здраве! Иха! Мисля, че малко ми е зле. Здрасти! Това е моят сандвич. Пши с първата. Ма аз не мога да седна на стола. Не, мисля, че аз мога. Ти можеш. Давай. О. А, седнах. А, я подай виното там, бе, този. Още нищо. Виж, някакъв долен пийняк. Подай виното там, Митко. 37 метра вино. За половин час. Не мога да го пусна. Мога да стана, бе. Краката отказаха. Виж, аз нито мога да пия, нито да си пусна неща в офиса, защо става така? Чекай малко. Изпихме на някой пиенето. Отивам да направя един бърз штоинг додолу. Малко ми тежи главата. Отивам да направя штоинг и идвам веднага. Добре, ще пия за твое здраве. Пий за му здраве. Айде. Здрасти. Колко те си пиян. Мари, лошото е, че все още сме пуснали мисия. Човека, аз не мога. По-бавно! Ела тук има преплесни. Да те преплесна? Да, е така. Със силно положение, дай. Чакай, че ми е трудно да то цел. Стой не мърде! Виж, он не избяга! Какъв е то? Не да изстреля по хората! Пиян! О! Жлюп! Убих си от... Стана жлюп. Би ти казал да ме бие, аз то не бих. Ааа, този път нещата станаха. Йес! Ааа, имаме успех. Чек ся, трябва да откраднем карго, майка. Абе, нещо се тресе. Абе, нещо се тресе. Да бе, тресе се. Добре. Купуваме, купуваме в момента най-що най-хубаво нещо. Алкохол и табако. Е, би трябвало да си вътре. Ага. Сега ще отидем да купим разни неща. А, моята пратока. Айде. Здрасти. Здрасти. Няма ли да си играм с нея? Аре.
Скелетим. Ще вземем някакъв штунг и отиваме да събираме нашето пиене, нашето опушение. Тако? Граунд или руф? Чакай, би трябвало да дойдеш с мен. Така, с кого да отидем? С някакъв плебей, никъде не мога да се кача, никъде нищо не мога да карам, сам да се напим. А-а! Добре, намерих идеалната кола, ела с мене. Качваш се нагоре. Колко нагоре? Още! Омага... Хайде! Качвай се! Има цял гараж с коли за милиони. Взима най-добрата кола. Да. Гото да си. Е, отиваме на море. Айде на море. И това, номера е СКМЗ. Да, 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 и виж, е на крил даже. СКМЗ. Върна на ох, СКМЗ. Добре, тая количка мога да ти кажа, че е малко нестабилна при високи скорости. Да те предупредя. Ако стане нещо, да. Не поемам отговорност за... Кифим така, спокъв по-грамно горе кола. Да. Ако стане щонг, не поемам отговорност. Държа да кажа. Зачарно море. Абе, ей! Стана жлюб. Къде ще качим тях? Не знам. Багажника няма място. Мога ги окичам горе. Тая сексия... Тая сексия, тук ще излезе. Айде! О, какъв е този тир? Добре, просто от това разбираме, че не трябва да се закачваме с тировете. Той го сгъзва. Ето с раницата. Е. Хайде, бе! Как стана жлюб, усети ли жлюб? Кого гледаш, бе? О, видя ли тая как се телепортира? Аз смисъл да походя. Заседнах! Помощ! Ама да изпуташ ходостите. Що приплескваш хора ти по този начин, бе? Количите излетя! Не! Количите излетя! Къде отида? Защо? Ой, те искат да набият телатка с мене. Това ме бута. Къде ти е, ме? Мисля, че трябва да паднем така долу. Да, и ти си първи. Паднем долу ли? Да, трябва да паднем долу. Не ми се вярва, че трябва да паднем долу. Е, пише go to the sea. О, той имал яхта. Добре. Шипуваме майка. Шлюп. Как се върне? Е, това сме ние човек след няколко дена. Добре. Да изплуваме. Ще плуваме. Е, пусни си такос first person овицата. Не ли спомняш като бяхме русалки? А сега пак трябва да си русалка. Не, не сни... Изплуваш бе как? Аз те виждам, че изплуваш. Отдавих се. Как? Как се отбави? Ми... Не можах да дишам и се отдавих. Да ни чувам. Дай да се вземем мотор, такова джет. Ми, добре, ай се връщаме за джет. От другата страна на кея, моля. Нека се телепортираме с целата на видеоедитинга. Жлюп! Я забави ход. Така ли, не ход, ами пуф. Забави пуф. Не. Аз съм акула. Жлюп! Ти ти пръдна. Нищо, поне ти помогнах да изплуваш. Ето е бил дебел, значи къв шкембак имаш. Такъв сух и съхнал вече. Много дюне ли? О, виждаш ли? Това... Това е моята лодка. Лана лодката, бе, трябва сме... Това се хвърга, бе! Виж го! Прес... Не натискам нищо, то само си плува. Да. Да, така е. Никто русалка. Кво стана, бе? Не ме гази, бе, този! Не ме гази, бе, този! Майко! Бързо, качвай си някакъв, настреля, бързо! Бързо, бе, този! Кой те стреля? Някакъв мастерът не виждаш ли? Дай газ, подай газ то там. На къде отиваме? Не! Има яхта на хоризонта. Ма целта трябва да дойдеш.
Давай, давай, качи се на яхтата, молец. Ще ти пръдна на джета. Не. Ще пръдна на твоя джет. Това е моя джет. Виж какво. Добре, давай, надясно сега. И му давай да фуен челадас, състезание. Малко бе трудно да забием надясно. Има една голяма точка, в смисъл няма как да не я видиш. Да бе, видях я бе. Аре, ти пикам на яхтата, какво става, да дадат бутно? Тук има много яхти. Дестрой да маркиз. О, се те! Аз им влизам силно положение. Човек се пореги всичките до един. Трябва да ги стреляме по-мощ. Пюцк, по-нощ. Аз сменям радиото на джета, как си взем оръжие? Не знае Пюцк. Къде си бе? На джет съм. С тап, пробай. Добре, аз ти предлагам да влезем с силно положение, директно да се метнем на тяхната ядка. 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 На тяхната ядка. О, не! Това е много лошо! По-нощ, Пюцк! Къде си, Пюцк? О, там му влязах в Валхала сред ник. Та, човек, дечки. Нещо ми тече. Нещо ми тече. Не знам, мене ме приплеснаха като цяло. Ако може ли да ни изгледа такова? Да. Виж го кафе смо... Валхала! Чакам те на яхтата бързо. А ти качи ли са? Не! Не съм! И как тогава чакаш на яхтата? Еми, чакам те до яхтата да се поправя. По-нощ! Пи! Пилцх! Какво правиш, Пилцх? А, ти го се бори ли? Не знам какво направи. Не знам, той не съществува. Къде е това, бе? Чакай, не ме гази. Как да се кача? Виж го кафе смутен, бе. Спири се гуркаш. Как се качи там, бе? С пейс. То не ще. Дестрой да маркиз. А, трябва да взривим тая яхта. Ще сложа бомба. Искам да бягаш на малката яхта. Запали я, запали я. Дай време да бягаме! Браво. Екстра, става. Ей, майка. Уникални бандити. 5 стар. Ей, яхтата потъна, не. Къде се припука? Виждаш те по-още неща? А, ето е на дъното, тя си потъва. What? Вижда се? Ние сме две русалки. О, да, човек, това е мега якото. Добре, трябва да вземе и тя пакети. Ако се дави аз. Вземи пакета, не се дави. Мога да изплувам. Изплува. Къв пакет е, ага. Давай, вземе тук кинтите в сак и да бягаме, майка. Кентите в сак, кентите в сак. А, може да вземем само по един, така стана малък штанг. Трябва да ги убивам. Джета ми бяга от мене. Кажи да спре да бяга. Спре да бягаш от джет. Абе, спре се гмуркаш, бе. What the fuck, дари си голата. Мукай се. Как си удар? Не ми буташ джета, бе. Абе, ще пръ... Бзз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 z Кичи се при мене просто. Абе, той е взривен. Ще отида до Китая, също бе. Ма той е взривен, май, кичи се при мене просто. Кичи се при мен, бе. Не мога да изплувам. Ще ти пръсна главата. Искам си джета. Това е моя джет. Това е моя джет. Добре, защо да джет бяга от тебе? Айде качи се на Тисниев. Вау, 15 часа го гони и накрая се качи при мен. Добре. Трябва ти пояс. Трябваше да се взема ръкавките. Виж сега съм прибрал. Ооо, това беше яко джемче между другото. Харесам. И така, двамата псевдоскамази отплаваха към залеза. Залеза. Когато плуваш към запада. Така не.
идват от към залеза. Поправка. Грешка на езика. О! Искаш да пробваме докъде ще ви занесе този канал? Докъде ще ни заведе този канал? Аре, дай да ви къде ще ни занесе. И къде ще ни занесеш бе канал? А това представяш да не докара, да не закара до другия мап. До другия... До другия край на мапа, вау. Абе, той има 300 дъка, бе. Да. Какво стана? Окей, чао. Не, стой! Къде е 300 дък? Е, там. Не сме взели само два. Отзад. Ама, ние сме само двама човека, затова взехме двама човека. Два съндъка. Някаква кола падна пред тебе! Какво? Някаква кола падна пред тебе, бе, човек! Каква кола, бе? Абе, не видя ли падна кола пред теб? Ще има една голяма кола. Не сме пили дъска. Да, бе, е, тук има кола в момента отдолу. Има кола. Виж го не отзад нас. Той не стреля! Браво! Няма да е буде. Май. За здравето на скамаза не ползайте RPG. Вау, сериозно ли бе, човек? Смисъл... Вау. Кой беше тоя ретни взриви? Не знам. Ще го намеря и ще го пердаша. Пердаши. Идвам при тебе да пробваме да вземем другото нещо. Другия штоник. Какво би кара това? О, ето го е. Ще го припукаш? Да. Че аз заседнах малко. О, не! Не! Взривяваме нищо инговиците. Вау, ние сме уникално слаби, човек. Сериозно ли? Какви са тези стълби, бе? То сме турмози, не би го. Готово, припука го. Къде си? Чичкам. Това е моят джет. Обаждам се за лодка. Ето го джет е там отправен. Ма той е взривен. I'm sorry, we only pick up from locations that are accessible by boat. I will direct one of our pilots to your current location. Няма стане с лодка, обаче взимаме хеликоптер, това ще е забавно. Виж, той е пръднат. Отсреща някъде ще дойде хеликоптер, ела. Не виждам джет. И тук ще кацне, виж. Това е моят джет. Това на автопилот ли? А, какво е това? Не познавам. Видях се, че. Давай, че се взриви. Но ние сега взехме ли си нещата? Не, отиваме да вземем другите неща. Не! Скачай! Защо? Помощ! Сега да си знае. Айде да бегаме. Гледай колата му сега, какво ще стане. БАМ! Е, това заслужаваш, нещастник. О, стреляна! Да, средско положение. Аз съм на малко кръв. О, е така го туширах. Давай, трябва... Чово, водата ли да трябва да го взем? Да. Че, то батагран цъкам хикса да... Почне да бегам. Оооо! Снайперна ме. Откъде стреля този? А къв е тоя, бе? От плажа. Такъв, той е гаднерист. Не патрон. Успя ли да го приплескаш? Нямам никаква да е къде. Аз се махам. Аз се махаме. Трябва да вземем лодка и да отивам да вземем другия штанг. Има такова тук. Джетовици. Дай, аз го припуках. Бързо, джетовиците. Готов ли си за скамаз? И са фейсплант най-директно. Тя към залото. Мисля,
света е тежко невъзможно. Чакай, идвам. И аз. Gotta catch him all. И къде трябва да го занесем то съндък? Трябва да го занесем до уерхауса. Чакай. Някаква ракета дойде. Не знам, че ще трябва да намерим къде е уерхауса ни. Аз през това време ще поръчам една бронирана количка. Взех го. Това е моят сандвич. Айде, лъс мене сега. Добре, това е последната ни възможност, така трябва да сме много внимателни. Това е Джеки Чан, сега ще дойше. Джеки Чан? Няма, спокойно. Аз ще се погрижа. Не дойде. Тук със силно положение се изхвърляме на брега, да знаеш. Жлюп! Изхвърляй се силно положение! О! О! Това е мина! На косъм! Добре, обаждам се на механиковицата. Да донесе някаква бронирана количка и отиваме. Тя, ако можех да кликна. Айкен! Не! Донеси ми шибаната кола! Количето идва. Киндете във сак. Ела. Трябва ми всякъде ще дойде самата штангвица. Абе, това сериозно ли е пуснат така долу, бе, човек? Как? Защо? Викам я на пътя и ме докарва тук. Окей. Okay. Като си поръчаш пицца, ти я стоят пред вратата. Да, имаш право. Добре, това е моят сандвич. Време за... Това е моята кола. Ако я обърнеш, няма да стигнем. Да, знам. Спокойно, аз съм се погрижил. Сега трябва да... Добре. Окей, имаме waypoint, да. Жлюп! Yes! Та вече сме една идея по-близо до завършването на мисията. Еха, нямам търпение. Човек, колко години минаха, смисъл. It's time. Врум. Лупим, че. Детка, през малките улички да не се набиваме на очи. Кидите в сак. Кидите в сак. Всичко е под контрол. Това е моят сандвич. Тук сме наляво. Опа, не тук. По-рано завих отколко трябваше. Господин компас. Какво толкова носим тези сандуци? Как бе? Долу пише с зелени букви. Най-важните неща. Уоу. Пише крейтс. Не, алкохолен табако. Аааа, пиняците. Две, ето ги. Доставихме сега пиянието от 3-7 литра вино, за половин час доставихме. Ако този епизод ви е харесал, плеснете лайк бутона, също така пръстете канала на този господин и за вашето следващия път. Чао!